Здрасти, хора! Днес ще ви покажа какво има в тая чанта, където много време крих от вас. И е в тази чантичка. Не са път толкова неща. Добре. Ето, отварям пред вас. Тук ще оставя. Или просто тук до мен. Първото, което имам в тая чанта е този стич. Тоя пак стич, където е по-различно. Така как и барка. Още една какибарка с риба по главата. Това сърчице. Имам още едно. И това пак е същия цяма синичко. Това розове. На камерата се вижда безцветно. Това е оранжево. Меденца пак. Меде. И последното. Бабиронка. Много сладичко. Някой, ако иска, може да ми пише. И да кажам, че са те. Всички те са по 2 лева. Да. Обичам ви.